да се отпуснат средства за закупуване на дълготрайни материални активи за многопрофилна болница за активно лечение Иван Скендеров гласуваха днес на редовно заседание съветниците в Гоце Делчев. Искането на управата на здравното заведение е във връзка с цялостното актуализиране на материалната база на болницата, модернизирането на медицинска апаратура, с която се извършват изследванията от специалисти и разширяване обема и актуализация и на други медицински апаратури. Представител на болничното заведение обясни точно за какъв вид апаратура е искането на финансовите средства за актуализиране на материалната база. МБАЛ иска да бъде закупена гастроентерологична видеоендоскопска система, с която могат да бъдат извършвани изследвания на горен и долен гастроинтестинален тракт и да бъдат поставени възможно най-точни диагнози. Представени са оферти пред съответните комисии по здравеопазване, бюджет и общинска собственост. Тази видеоендоскопска апаратура е последно поколение диагностична апаратура и тя ще покрие всички критерии за добра медицинска практика. Имаме такава, която е морално устаряла и непрекъснато е в ремонт и се затруднява работния процес и заради това вече МБАЛ иска да закупи нова такава. Всички съветници, присъстващи на заседанието, независимо от политическата им принадлежност, гласуваха единодушно и поименно с полагане на подпис за осигуряването на исканите средства.